Здравейте. Здравейте. Здравейте, госпожице. Как се казвате? Жени Кринчева, на 10 години от София. Браво, Жени. Обичам такива деца. Всичко да си кажеш без бой, а без питане. И какво миличката води насам? Ами, аз обожавам да пея и да? Това ме води насам. Ами да ти кажа, ние пък обожаваме да слушаме сладки деца, Еле, които пеят хубаво. Така че, моля те, не ни разочаровай. Чули ме? Няма. Хайде, Лелю, почвай. Сцената е твоя. Жени. Добре, бе, моето момиче, къде го вадиш този глас? Благодаря. И толкова хубава музика, и така хубаво я изпя, направо нямам думи, миличка. Страхотна си, много ти благодаря. Вице. Ти май ще спечелиш, нали знаеш? Много хубаво, много.
Жени, аз не мога да повярвам какво чухме и видяхме сега. Ти си едно вълшебство, наистина. Това не е талант, това е нещо много повече. Всички сме буквално загубили слово. Ума и дума. Ума и дума. Прекрасна си. Благодаря. Жени, аз всеки път, като на тази сцена излезе малко пеещо момиченце, силно се напрягам. Обаче при теб има нещо много, много очарователно. Ти изпя с звънлив детски глас, една страшно сложна песен за възрастни мъже и жени. И я изпя много хубаво и много умно. Категорично искам да видя поне още едно твое изпълнение, така че от мен имаш да. Прекрасна, Жени, да. Имаш моето да. Yes! Браво! Аз никога не съм чувал дете да пее толкова хубаво, колкото тебе. От мен също имаш да. Ами с четири да, продължаваш напред, мила Жени. И ще се видим пак и пак ще ни попееш хубаво. Нали, миличка? Да. Имаме нейното да. Сладката тя. Довиждане, чао. Чао, миличка. И това е дар. Вълшебно дете. Много хубаво изпя, защото не си преправяше гласа, си го пееше с нейния детски глас. Точно ти казва звънлив. То се лееше от нея просто. Дай да ти го ще и аз. И аз искам да се докосвам от теб, като станеш звезда световна. Като станеш световна звезда, да знаем, че сме те докосвали. И това стоп кадър, искам снимка сега, че да се запамети. Много ми хареса.